тази година провеждаме традиционната вече за 22-ри път техническа среща, технически семинар, организирана от фирма Тирек с земеделските производители на територията на област Перник, Кюстендил и София, на която да обсъдиме пролетната кампания, засяването на на царевица, на ловес, на пролетен чемик, слънчоглед, както и опазването на тези култури от болести и неприятели. Както всяка година, така и тази, каним по няколко мултинационални фирми, които да представят най-новите постижения на генетиката, на селекцията, на борбата с болести, неприятели и плевели, както и последните технологии по отношение на храненето на растенията, най-новите микрогранулни торове, листни торове и всичко свързано с тази кампания, която ни очаква. Това нещо го правиме с цел да останат земеделските производители доволни, да получат високи добиви и естествено да получат по-големи приходи от декарите, които обработват. За 2015 новото, което може да кажем, е, че годината се очертава доста тежка, почвите са много преувлажнени, около 20% в тези области, които споменах, Югозападна България, останаха незасети с есенници. Както виждаме, всички пролетта също ще бъде тежка, защото все още има много наводнени площи в област Перник и се притеснявам, че ще има и загинала пшеница, и загинали есенници. Това ще наложи спешно преораване и засяване с пролетници, което ще донесе до щети. И другото, което е, че с тази непредвидима и тежка пролет, ще се наложи да реагираме много бързо по отношение на обработките.